На 14 октомври в Конгресния център на Международния пловдивски панаир успешно се проведе първото пловдивско издание на единствения в България кариерен форум, насочен към компаниите в секторите IT, телекомуникации и бизнес процес аутсорсинг. Дни на кариерата в секторите IT, телекомуникации и BPO се провежда от 7 години в София. Нуждата на работодателите от млади специалисти и засиленото търсене на работа сред студентите и завършилите породиха необходимостта и от самостоятелно пловдивско събитие. Много се радвам, че за първа година провеждаме такова специфично браншово събитие, точно в такъв силно развит технически сектор, именно тук в Пловдив. Това е голям знак, че региона се развива и това, че всички очакват, че тези големи компании, които имат нужда от наистина много квалифицирани кадри, всъщност вече не са само в София. Здравейте, аз съм HR на Телевик и Домасис и съм изключително горда да сме спонсор на това събитие. Най-накрая се разбра, че всъщност Пловдив има нужда от IT специалисти, които всъщност да подпомогнат бизнеса, тъй като доста често този сектор среща големи проблеми при наемането на такива кадри. Благодаря ви за присъствието и да пожелавам успех. 26 компании представиха своите свободни позиции пред посетителите. Събитието бе посетено от над 400 млади хора, мнозинството от които бяха студенти, активно търсещи работа. В програмата бяха включени и практически работилници, по време на които работодателите демонстрираха начините на работа в компаниите и разказаха повече за вътрешно фирмения живот. Провеждаха се и събеседвания с кариерни специалисти от JobTiger, в които посетителите получаваха професионални съвети как да изградят своя успешен личен бранд, който да им помогне в кариерата.